величествената творба на Джузепе Верди «Дон Карлос», Държавна опера Стара Загора постави началото на новия сезон. Премиерните спектакли се състояха на 19 и 26 октомври и в тях участваха съзвездие от имените певци. Това е едно предизвикателство за един театър като Стара Загора да посегне към това мащабно платно на Верди, Дон Карлос, и то в версията му в пет действия с Фонтенбло, което е едно красиво, но рядко изпълнявано действие. Солистичен състав е на изключително ниво. Певци, които интерпретират и нямат това притеснение дали ще го покрият само вокално, а да го покрият драматургично като партия. В премиерния спектакъл на 26 октомври на Старозагорска сцена ролята на Дон Карлос изпълни Калуди Калудов, на Елизабет Цветелина Василева. Ролята на крал Филип II представи Пламен Кумпиков, на маркиз Поза френският баритон Сирил Ровери, на велики инквизитор Димитър Станчев, а мецо-сопраното от Сърбия Саня Анастасия замени разболялата се Веселина Кацарова. Много се радвам, че съм отново в Стара Загора за трети път с едно и също заглавие. Всички, които участват днес, просто са прекрасни и за мен е голяма радост. Дон Карлос е едно от моите любими заглавия, защото е свързано с много сантименти, най-вече свързано с една от моите първи изяви въобще на оперна сцена. Това бе, нали, в София. И срещата ми с Николай Гюров и с Юлиан Константинов и с Орлин Анастасов. Въобще с имена, които всеки меломан знае. Особено съм щастлива тази вечер да присъствам на спектакъла на Дон Карлос, където трябваше да изпълня ролята на Еболи. Аз се разболях и за съжаление няма да мога да изпълня тази роля, но пък за сметка на това в последния момент вчера с нощи много късно пристигна Саня Анастасия, мецо-сопрано от Сърбия, и искам пред камерата да благодаря на тази жена. Tako da mi je sada jako drago da sam ponovo u Bugarskoj. Bugari, hvala! Hvala! Постановката Дон Карлос потвърди за пореден път и от сцената на Старозагорската опера, че това красиво изкуство може да пълни залите с публика.